знам! На 10-тия ден от Коледа Сандо даде ми къщата на Слотър от Ледената пещера, златният от 20-та кутия, базираната ганга на Офирокс, ефирното изкуство на Нуая, паразнотираният просто сус, звуковолново прераждане от гъбата. Роби на Роби, Ани, червен дънхи, от Хъсленди, терминална рампанция от Зириак, окосменият циклон от отбърнат на силата на способността. Тагамба и после би трябвало да паснеш нивото, но аз не мога, защото курва, да знам. Знам, ще окам това, къде вече съм го минал, но няма значение. Мога го мина пак. Actually, embarrassingly long ми отнема да го ребитна. И съм стигал вече фар доста атемти. Йо, мина го. Пръц! О, мага, минах Slaughterhouse. I just beat the golden.